Се на нас, на Здравейте. публиката. Аз съм Борис Бъндев и съм на 25. Това, с което се занимавам, е жестов превод. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a... Аз знам един жест на жестомимичен. Той е този. Преди 5 години получих златния бутон в България търси талант. Нека ти разкажа какво се случи. Преди да участвам, въобще не исках. На кого ще му пука за това нещо? Въпреки това реших да се запиша и да се пробвам. Какво се случи 5 години по-късно? Заедно с най-добрия ми приятел Алекс създадохме Stray. Получихме над 1000 души на жестов език и станахме част от списъка на Forbes 30 по 30. Но това, което ме кара да се чувствам най-щастлив, това, че баща ми видя пред себе си един мъж, мен, който е уверен да бъде себе си, който не се срамува и който продължава напред. И защо ви го разказвам всичко това? Защото не знаеш къде се крие твоя талант и не знаеш в какъв момент ще го откриеш.